Влизам един ден в бюфет. От тия, дето нареждат тавите една до друга, докъде ти стигне окото. За 30 кинта пълна чинията, колкото пъти искам. Аз умирам от глад и вече си представям как всичко ще изям. И започвам да обикалям. Малко от тук, малко от там. Ама от всичко да си взема, за да не изпусна нещо. Едното даже не го опитвам, а за всеки случай го слагам в чинията. Гледам, тя се да става като планина. Почвам да търся баланс и хващам втора чиния, защото студеното и топлото не могат да се слагат заедно. Не ме разбираш. Имам стандарти. Почвам да ям, ама прав, между тавите. С чиния в ръка и набързо, защото окото ми вече шари за следващото. Връщам се преди да се го разграбили и не сядам. Не дишам даже. И не усещам какво ям. Само тъпча и преглъщам. Тъпча и преглъщам. И накрая излизам навън пълен до козирката. Стомахът ми тежи, главата ми тежи. И ако седнеш да ме питаш, задоволих ли се, отговорът е не. Сит съм, натъпкан даже, ама нахранен не. Защото този бюфет не е ядене, бе, братче. То е едно плюскане. Ядеш сам, прав, набързо, от всичко по-малко и си тръгваш точно както си влязал, но е доста по-тежък. А истинското ядене е друг филм. Там сядаш с хора, не бързаш за никъде. Едно нещо, ама хубаво и го изкарваш до край. И накрая не си просто пълен, а някак доволен, нахранен. Това бюфета няма как да ти го даде, ако ще и 300 вида на наредът. И сега си викаш, добре бе, ако те занимавам с този бюфет, ама помисли малко. То ние всяка вечер правим същото. Само, че без тавите. Сядаш вечерта на дивана, отваряш Netflix и пред тебе какво? 4000 заглавия. Цял бюфет. И ти какво правиш? Прехвърляш. Малко от тук, малко от там. Пускаш половин трейлер, добавиш списък едно, дето никога няма го гледаш, отваряш описанието на друго, затваряш го и половин час по-късно сядаш и викаш, нямам какво да гледам. Застанал си пред бюфета, заспълна чиния в ръка и викаш, няма какво да ям. И то не е само екрана. Ние и с хората сме на този бюфет. Лайкове, групи в чата, тук там едно как е на крак. Хапваш по малко от всеки, а истински да седнеш с някой, който да задоволи глада ти, няма. Заобиколен си от хора, сит си от хора даже, ама пак не си нахранен. И чак когато огладнееш истински, ти светва, че цяла вечер в Netflix не си търсил какво да гледаш. Търсил си нещо, дето да те засити отвътре. Нещо истинско да те нахрани, а не само да те натъпче. Защото на тебе никога не ти е липсвало повече. Напротив, затрупан си с избор, само че всичко е бюфет. Наскоро създадох масата и ме питат какво всъщност е това. Масата е точно обратното на бюфета с хора. Тя не е бюфет, тя е ядене. Сядаш 8 човека, които не познаваш, 2 часа, в някое заведение в Лондон, без екрани, без прехвърляне, без пълнеж, една вечер, в която си говорим за неща, които те хранят, а не те пълнят излишно. Ако и на тебе ти е омръзнало да си сит, ама гладен, пиши ми маса и ела да се видим там.